Здравейте хора, днеска се отваряме футболни стикни на Евро 2024 на Шампионска лига сезон 2016-17 на Купата на конфедерациите в Русия 2017. Ще започваме с Евро 2024 в Германия. И в първия ни стикер ни се пада Милос Керкес от Унгария, Ансу Фати от Испания, Анатолий Трубин и Акун Коноприя от Украина, Квица Кварацкелия и Леонардо Бариеро от Грузия и Люксембург, Меманя Макемисовиц от Сърбия и Мики Ван дер Вен от Нидерландия. Второто пакетче. Логото на Албания, Иван Пересич от Хърватия, Томас Мюлер, Засудград, Волт Файс от Белгия и Войнех Чезни от Босния и Ян Бенднарек от Полша. Третото пакетче. И третото пакетче. Пада ни се Алваро Мората от Испания капитан, Йоско Гвардио от Хърватия и Райан Кристи от Шотландия, Мермир Демария от Турция, Леонардо Тосарт от Белгия и Конрад Лаймер от Австрия. Четвъртото пакетче. Паданица Сезар Самардич от Сърбия, Леонардо Спинцоло от Италия, Стадион Берлин, Чехия, Турция и Португалия. Падатница Игор Снацки от Казахстан и Нурай Алип от Казахстан и ни се пада от Австрия Флориан Кейнц. И последното пакетче. Пада ни се Ардак Гюрер, пада ни се Албания, Адам Наги от Унгария, Рафаел Реал от Португалия, Алберт Гудмунdsson от Исландия и Уилям Тор Уилсинсон от Исландия и Андре Ринцо-Мони от Франция. Продължаваме с Шампионска лига сезон 2016-17. Първото пакетче. Падница Анхел Ди Мария от ПСЖ, Форо Елц Араби Хилал Саудани от Динамо Загреб и Анзело Енрико от Динамо Загреб, Раул Албиол от Испания и Фаузи де Гози от Наполи. И ни се падат Церси Дартер от Олимпик Лион и Класен Колу от Олимпик Лион и от тренерът ни се пада Нир Бут Битън и Колу Туре. Второто пакетче. Него ни се пада екипът и логото на Порто, Лионел Меси и Арда Гюрер от Барселона, Марк Барта и Сократис Папастантополос от Гърция, мидфилдър Емвандро и Андре от Порто и от клуб Балюс ни се падат Ханс Ван Канен и Рут Волмер. И третото пакетче. Да. Пада ни се стадион, падат ни се Фернандо Торис и Антуан Гризман от Атлетико Мадрид, Флориан Зизелт Ворт и Костан Пайрейро от ПСВ Айнховен, Дера Ари и Виктор Ланяма от Тотнам и Енесип Посиял и Марсел от Бесиктас.
Четвърто пакетче. Пада ни се екипът и логото на Реал Мадрид. Доманил Пабици и Филип Бенкович от Динамо Загреб. Иван Новостелцев и Цезар Навас от Ростов. Рафаел и Антони Лопес от Олимпик Рион. И Едуис Кенето и Руи Патрисио от Спортинг Лисабон. Последното пакетче. Добро според мен. Пада ни се Селдю Домбия от Базел. Антуро Видал и Тяго от Байер Мюнхен. Омерто Пак и Кориакос Пападополос от Байер 04. Муса Дембере и Ерик Дайер от Тотман и Муса Домбия и Александър Гарскън от Ростов. И продължаваме с последните от Купата на конфедерациите Русия 2017 година. В него ни се започваме с част от отбора на Португалия, Маурисио и Суа от Чили, част от отбора на Камерун, Карлос Вела от Мексико и част от Соци. Второ пакетче. Пада ни се Жоао Мотиньо от Португалия, Майкъл Нагду Негци от Камерун, отборът спечели конфедерациите в Бразилия на Франция, част от град и отборът на Русия. И третото пакет. Падни се пак отбора на Русия, Павло Хернандец от Чили, част от отбора на Мексико, част от отбора на Чили и Стефан Маринович от Нова Зеландия. Четвъртото пакетче. Падните Федор Килдраясов от Русия, Хектор Херера от Мексико, част от отбора на Франция, гол и как Франция тигат купата на конфедерациите. Последно пакетче. В него имаме Александър Кукурин от Русия, част от отбора на Русия, част от отбора на Мексико, Бил Туимолома от Нова Зеландия и от спечелилия Бразилия през 2013 отбор. И това беше от видеото, очаквайте другото.